Кой ти бе, брата? Брата ти. Така е, брата. Майко, кама изплаща. Ще ни хванат и ще ни убият. Ма слагаме един хикс тук. Нямаме хора, знаете ли да говорите немски, бе? Не, Така е, искам да направим нещо. Какво правиш, бе? Вижте! Какво правиш, бе? Не знам, нищо не знам на камерата. Нищо ме преследва отзад. Я се обърни. О, Ето го! майка ти, пустиняшка. Бягай, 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 бягай. Бягам, брата. Мале, хора, тия ще бъдат малко кратки сапунчета, както ви казах в предишните клипове и това беше от мен до скоро.